Срещнахме с... Просто имаме аудитория, която не позволява. Пуша вейп. Ти беше пранкнат, нямам други думи. Знае! И здравейте хора, днеска сме тук в хубава пловдивска нощ и днес ще направим едно хубаво видео как отиваме у баща ми и всъщност ще го пранкнем с това, че пуша вейп и ще пуша вейп точно пред него. Това не е ли crazy idea за... Опа, ще ме бъсна тази минай, дай. Това не е ли crazy idea за видео, хора? В смисъл, това мисля, че е най-добрата идея за видео, така че нека направо тръгваме. И така, хора, чакаме в момента Тодор Марков да дойде и той точно тогава ще кашна майка. Така, хора, в момента чакаме да слезне Тодор Марков, моя баща всъщност, да слезне, за да можем да направим този пранк. Мисля, че наистина ще стане добре този пранк. Да, чакаме, да. И така, хора, срещнахме с... Добре, хора, в момента отиваме в къщата на баща ми и сега ще и ще видим каква е реакцията на Тодор Марков. Нали? Да. Не се смее, бе! Не се смее! Не, по-добре, ела, по-нормално. Просто отиде в другата стая. И така, вече сме в къщата на баща ми. Е баня. Все още не са готови работите, но скоро ще са готови. И тук ще правим стримове, колкото искате вие. Къде можем да снимаме? Да, в смисъл това е много зле. За видеото, Да, това е за... За видеото да палиш цигара. Точно не трябва да си хулиган за видео. Да, не трябва да правиш лоши работи. Просто имаме аудитория, която не позволява, Слушай, Джо. не позволява това нещо. Слушай, Джо. Да. И така, събрали сме се тук в апартамента на баща ми, Тодор Марков, защото ще му споделим една дълго скривана тайна от мен. И сега, моля те, фокусирай се. И дойде време да разкрия тайната. Какво е това? Това е вейп, хора. Стига. В смисъл, сериозно. Добре. Да изнервиш много, да искаш да му набиеш направо. Не искам да... Хайде! Искам... Трябва да е като истинско ля. Трябва като истински ме баща. мързи сега Не, човек. да, искам да почнеш е така. Ага, да. Добре. Ще го скъсиш. Пари. Баща ми от много време пуша вейп. Как? Не смя! Хора, не мога да съм сериозен, хора. Хора, не мога да съм сериозен, хора. В смисъл, аз как на баща ми, че пуша вейп. И в смисъл, реакцията му беше... Не знам, ако съберем 50 лайка на това видео, ще отида и ще го направя същото, но с майка ми. Тогава наистина ще получи вече достоверно. Това наистина тогава наистина ще стане бенгър. И това, мисля, че това ще е, хора, за това видео. Кажи какво трябва да направят долу в коментарите. Да пишат коментари. Какво? Да се абонират. Чухте го. Те абонирате, за да стигнем 100 абоната. Пранк за майка ми, как пуша вейп. И всъщност, хора, това е Vuzgo вейп, който няма никотин. Ти беше пранкнат, нямам други думи. Това беше Vuzgo
и няма никотин в него, така че това ми създаде 0 addiction. Хора, всъщност аз не пуша и никога не бих пушил. Снимаме видео! Какво го питаш за парфюма? Нула причина, по която да ме хейтите заради това, че пуша или нещо друго, защото това е 0 никотин и 0 addiction. В смисъл, I'm nutty. Zero addiction. Да, точно. Вижте, знаете вече. Знае! Хора, мисля, че това видео стана супер. Както казах, 50 лайка и ще снимаме същото, но с майка ми. Да се абонират, да лайкнат и да ни последват в социалните мрежи и да коментират. Of course. Какво? What? Значи това мисля да е за това видео и казах какво да направите. Аутро!